Здравейте, уважаеми зрители! Вие сте с Поглед ТВ. Аз имам честа да приветствам в нашото студио един от най-известните и бих добавил политически некоректни български журналисти, Петър Волгин. Здравейте! Здравейте! Господин Волгин, да започнем с пряко касащата ни вътрешно-политическа проблематика в България. Няколко месеца по-късно, след като имаме за първ път от 12 години ново управление, как изглеждат нещата? Има ли промяна? И дали тя е за добро? Още, разбира се, твърде рано да се казва дали има промяна или не. От една страна, да, има, защото за първи път от 12 години, там с едно малко изключение, имаме управление, в което не присъства ГЕРБ, така че от тази гледна точка, да, промяна има. От друга страна, дори в това кратичко управление, забелязваме едни неща, които са обезпокоителни и които така разумните хора казаха, че няма как да бъдат избегнати, въпреки всички приказки, как от тук насетне всичко ще бъде честно, прозрачно, как ще се избират само талантливи хора и така нататък. По някои назначения в висшите ешелони на властта наблюдаваме добре познатия стереотип. Разбира се, не само от управлението на ГЕРБ, от всички други управления, как назначаваме съпруги, приятели, роднини и така нататък. Разбира се, оправданията звучат сериозно. Каза се, ето това също. Нищо, че са съпруги, те имат прекрасни CV-та. Нищо, че са братовчеди или приятели, те също имат прекрасни CV-та. Но това няма как да не породи това усещане за дежавю и това, че примерно вече не е ГЕРБ и не е Бойко Борисов, като че ли няма особено голяма разлика при положение, че практиките горе-долу остават непроменени. Разбира се, нека да проявим необходимия толеранс и да се застраховаме, като кажем, че вероятно, може би в следващите месеци, ако това правителство има достатъчно дълъг живот, ще има и други назначения, освен чисто роднинските. Всъщност, казах, в известен смисъл, част от политическите актьори, участващи в това управление, са добре познати от целия преход. Така че, може би... Да, разбира се, аз за това винаги съм се отнасял още в самия момент, когато се появи тази нова формация Продължаваме промяната. Се отнасях доста скептично към нейните заявки за това как всичко сега щяло да бъде много различно. Какво беше там? Нулева толерантност към корупцията, никакви близки, които ще бъдат назначавани, всичко ще се прави само единствено по заслуги и така нататък. Звучи много хубаво, звучи прекрасно, звучи като в една детска приказка и като такова няма как да е вярно. И по-добре, винаги съм си мислил, че е по-добре да не излизаш с такива бомбастични обяснения и така да се опитваш да омаеш масите с някакви приказки за абсолютна честност, прозрачност, безпристрастност и всичко останало. Много по-добре е да си искрен, отколкото да се заявяваш като някакъв тотално нов човек с тотално нов морал, а след това хората да видят, че няма кой знае какви разлики с предишните. Всъщност, може би до голяма степен въпросът е, че българското общество като че ли очаква промяната да дойде със смяна на личностите, а тя може би трябва да се търси от смяна на модела. Пак ще се върна към тези заявки, които и сегашният министър-председател и неговите сътрудници даваха. Те излизаха с една много простичка схема, казваха, ето България е едно прекрасно място, всичко е чудесно, обаче в администрацията по висшите етажи на властта има едни корумпирани хора, които развалят цялата картина. Тоест, изходът е много прост. Махаме корумпираните хора, слагаме некорумпирани хора и всичко заспива. Даде, обаче не е толкова просто, защото хората не се раждат корумпирани или некорумпирани. Така че ти да си кажеш, ай, сега ще ги махна тия лошите хора и ще сложи едни добри хора и вече България ще стане действително Швейцария на Балканите. Не, хората стават корумпирани, защото системата го позволява. Защото няма контрол, защото корупцията се позволява от най-високото до най-ниското ниво. Така че ти не можеш да кажеш, аз ще махна сега едни лоши хора и ще сложа едни добри хора, защото тези лоши хора, вероятно в началото също са били добри и вероятно не са влезли във властта с 100% желание да откраднат колкото се може повече и всичко. Просто системата им е позволила да проявят лошите качества в характера си, каквито всички ние имаме. И да потиснат добрите, които пак всички ние имаме. Тъй, че тази мантра махам лошите хора и слагам добрите и изпразнена от всякакво съдържание, няма да доведе до нищо добро.
Всъщност, ако си спомним, 2009-та ГЕРБ идват с... Абсолютно също говориха ГЕРБ. Абсолютно същото. Те говориха като тогава на прицел беше тройната коалиция. Тогава се казваше, че тройната коалиция е синоними въплъщение на политическото зло, че там са най-крадливите, най-корумпираните, най-лицемерните типове и е достатъчно да ги махнем. Няма значение кой ще дойде. Защото и тогава имаше съмнение, бе, Бойко Борисов, неговото миналото и оно и, нали, не всичко е много ясно. Но се казваше, а не, не, който и да е Бойко Борисов, да е независимо от миналото, тези сега са много лоши, трябва да ги изгребем, да ги изчегъртаме. Това е по-нова фраза, но тогава също се използваше с сходно съдържание. И тогава всичко ще стане прекрасно. Еми, как? Всички знаем какъв е резултатът от управлението на ГЕРБ, така че прилагайки същия подход, едва ли резултатът ще бъде по-добър. Господин Волгин, не ви ли се струва, че в това ново народно събрание, може би с едно изключение или две, като че ли цари, бих казал за пръв път от новата ни история, една почти идеологическа еднаквост? Ами тя, тази идеологическа еднаквост не е от сега. Смело можем да кажем, че тази идеологическа еднаквост си съществува в българския политически живот през по-голямата част от прехода. Защото освен на тези дежурни Европейски съюз, НАТО, винаги е имало също и дежурните пазарна икономика, малка държава, помагането на бизнеса, приемаме закони, които ще помогнат, нали, там малкия, средния, няма значение какъв бизнес. Изключително малко се говореше през всичките тези повече от 30 години за правата на хората, които работят на заплата, за хората, които едвам си плащат кредитите, за хората, които не могат да получат добро образование или да се погрижат за доброто си здравеопазване, своето и на техните родители. Тоест, ние бяхме изцяло, българското общество беше изцяло в плен на тази, на този либерален догмат, който слагаше акцента върху индивида изцяло и тотално отричаше всякакви общностни действия, всякакви солидарни действия. Действително, ако говорим, да кажем, само за 90-те години, това не беше само в България така. Общо взето, това беше тренда. Като почнеш от Съединените щати, Европа, навсякъде в целия развит свят се говореше така и се мислеше така и се действаше така. Спомнете си дори този прословут трети път, който толкова много беше възхваляван и който се олицетворяваше от политици като Тони Блеер и Герхард Шрёдер. Спомнете си тогава масовото минаване на класическите социалистически партии в Западна Европа към центъра, т.е. те тотално се отказваха от своята социална същност, за да наблегнат на своята либерална същност. Това ставаше и в България. Сега вярно е, че в Западна Европа, пък дори в Съединените щати, хората доста по-рано се събудиха от тази либерална дрямка. Ето имаме такива примери като Джереми Корбин в Великобритания или Бърни Сандърс в Съединените щати. У нас това някак си го пропуснахме този етап. Ние продължаваме да си живеем в това дремуцане на възхвала на частната инициатива. Не, че има нещо лошо в нея, напротив, но не може да бъде само това. Тоест, ти не можеш да мислиш единствено за това как да помогнеш на бизнеса, разбира се. Бизнеса трябва да му се зададат добри условия за работа, но също така добри условия за живот трябва да имат и работниците, и хората, които се трудят, и хората на наемния труд, защото без тях никакъв бизнес не може да съществува. Ето, това е нещото, от което ние трябва да се отласнем, и това, разбира се, е задача преди всичко на левите партии, защото кой друг, освен левите партии, може да говори за това. И те във всичките, като почте от БСП и минете при всички останали, които се създадоха през тези 30 години, са в дълг пред нашето общество в това отношение. Да, но къде са днес леви? Къде е днес лявото в България? Като че ли всъщност никога лявото в България не е било на по-ниско ниво, поне ако говорим електорално и като подкрепа, и като относителна тежест в Народното събрание? Да, така е. Сега, разбира се, представителите на БСП ще ви кажат, ама как ние сме във властта. И сега този аргумент не бива да се отнасяме към него пренебрежително, защото да, факт, действително след онова злощастно управление през 2013-2014 година на Пламен Орешарски, БСП за първи път е във властта и
с най-низкия си изборен резултат от 1989 година насам. Тя все пак е във властта, има вице-премиер, има министри, заместник министри, кой знае още колко хора ще бъдат назначени, а това действително не бива да се пренебрегва, защото това са хора с техните семейства, с техните приятелски мрежи, с техните кръгове. Всичко това се облагодетелства и всичкото това, целият този поток от хора, естествено е благодарен на ръководството на партията, задето го е снабдила с този ресурс. Така че това в никакъв случай не може да мине просто в скоби. Но само на това една партия не може да живее. Спомнете си примерно съдбата на НДСВ, което от създаването си два пълни мандата беше във властта. Тоест 8 години. Това беше партия, която неизменно управляваше и след тези 8 години просто изчезна. На следващите избори не можа да влезе в парламента, след което изчезна. Разбира се, БСП е много по-различна партия от НДСВ, така че тя е доказала, че може да съществува и в опозиция, но ако продължава този тренд, този нисходящ тренд надолу, не се знае докъде може да се стигне и в крайна сметка за кого ще бие камбаната накрая. Всъщност, причините БСП да е уникална партия, освен разбира се нейната история, която без съмнение е една от най-старите партии в Европа, не са ли точно защото БСП беше или идеологическа партия, партия в която има плурализъм на мненията? И на лице ли са днес тези неща? Много е важно това, което казвате, защото пророкуванията за смъртта на БСП след 10 ноември 1989 година бяха преобладаващи. Значи кажеш, това е БКП. БКП няма място в новия демократичен свят. Тя ще изчезне най-много до 1-2 години или най-много до 5-6 години. Вече тази партия няма да съществува. Обаче, както виждаме, тази партия оцеля, продължава да оцелява, продължава да е във властта. Защо? Именно заради това, което споменахте. Защото в нея имаше всичко. В нея имаше от комунисти, такива твърдокаменни, които не са мръднали от 56-та година насам, до розови социал-демократи, с всички оттенъци помежду им. И ако за някой това беше недостатък, защото каква е тая компания от идеи, които са взаимоизключващи се в крайна сметка, това всъщност доказа, че е най-добрият начин тази партия да продължи да съществува, защото ако тя беше останала в своя твърдокаменен комунистически вариант, да, действително ще се да се превърне много бързо в един реликт, който просто е така да се разсипе. От друга страна, ако беше минала изцяло в така розовото социал-демократическо, също нямаше да има кой знае колко последователи. Така че всички ръководители на БСП, като почнете от Александър Лилов и стигнете до Михаил Миков, действително явно са осъзнавали повече или по-малко, че това е богатството на партията. Че колкото повече гласове различни има в нея, толкова повече тя има шансове за живот. Сега се боя, че това не се осъзнава. Върви се към този модел на една единна партия, което обаче, като видим какво се случва с тези единни партии, примерно какво се случи с СДС, което също беше една масова партия с милиони гласоподаватели през 90-те години, превърна се в една твърдокаменна партия по времето на Костов, след което пое пътя надолу, за да се превърне просто в един спомен. И тук ми се ще да попитам, днес в Стара Загора е напуснала една голяма, относително голяма структура на БСП, ОПО, Родина, струва ми се, и ми направи впечатление, хората, които напускат БСП, са си задали въпроса, какво прави нашата партия в едно правителство, което, например, налага санкции срещу Русия? Ами да, такива въпроси много ще се задават. Защото, както вече ви казах, ще има хора доволни за това, че са във властта, но ще има и много хора, които ще си задават по-дългосрочни въпроси. Ще кажат, да, окей, ние сме във властта сега, но какво ще стане после? Защото властта може да бъде бонус, но може да бъде и голям минус. Тоест, участието във властта може да се отрази много неблагоприятно на бъдещия живот на една партия, както вече се е случило и с БСП. След тройната коалиция, вашите зрители си спомнят, че БСП беше в едно доста незавидно състояние, да не говорим след управлението с ДПС, премиерстването на Орешарски, така че този вариант също не бива да се подминава с лека ръка. Може да спечелите много бидейки във властта, но може и да загубите страшно много и това може да ви коства по-нататък политическото бъдеще. Така че много са сложни тези взаимоотношения между про и контра и ръководство на БСП действително трябва да прояви някакви чудеса от маневреност
и от възможност хем да отговори на желанията на своите гласоподаватели, хем пък да бъде и в един коловоз с останалите партии, защото иначе просто няма как да има коалиционно управление. Господин Волгин, ние говорим за БСП, която в момента е с електорална тежест около 250 000 души, а предполага се, че лявото политическо пространство в България е поне от 1 000 000 души, може би повече. Смятате ли, че в него има място за още партии? Със сигурност и всъщност през тези години на прехода многократно бяха правени опити за създаване на такива партии. Някои бяха тотално неуспешни, други бяха успешни, до толкова доколкото въпросните партии влизаха в парламента, даже влизаха и в управлението, както беше АБВ в един момент, но в крайна сметка всичките тези партии изчезваха. Това обаче не значи, че ние сме осъдени да имаме само една лява партия, както е сега в момента Социалистическата партия. На мен се струва, че тя ще продължи да съществува най-вече благодарение на своята история, на своите традиции, ако щете и на семейните връзки в тази партия, защото там семействеността, клановостта са много силни, няма как да не е така, когато става дума за партия над 100 години. Така че тя ще продължи да съществува. Въпросът е какво извън нея и какво трябва да бъде това извън нея. Ако това извън нея се опита да бъде по-скоро либерално, отколкото ляво, аз не мисля, че това ще им донесе успех. Защото в либералната ниша има твърде много партии вече. Ето, почти всички. Но да кажем партии като ДСБ или включително и Продължаваме промяната, това са едни класически либерални партии, така че още една, макар и по-лява, едва ли ще успее да набере кой знае какъв електорат. Така че на мен ми се струва, че по-скоро бъдещето на една различна лява партия трябва да стъпва предимно върху класическите леви ценности, а именно солидарността, защитата на общностните права, защитата на хората, които работят, и това вече може да донесе успех на един ляв проект, много повече отколкото ако се стремим да отидем към някакво много либерално и много такова защитник на малцинствата, на това, онова. Не, че е лошо, разбира се. Всеки човек, който страда, трябва да бъде защитаван без значение дали е малцинство, дали е мнозинство, дали е хомосексуално, религиозно, етническо или така нататък. Но ако това се превърне в център, не смятам, че това ще даде някакъв, кой знае какъв плюс. Всъщност не беше ли част от проблема в противопоставането между председателката Нинова и хората, които бяха против нея, против нения по-нения авторитарен метод на управление? Неуспеха на критиките срещу нея в самата партия не се ли дължеше точно, че тези критики като че ли идваха от по-либерално? Да, на мен ми се струва, че като политик, че Корнелия Нинова имаше действително и добри позиции. Както за Истанбулската конвенция, мисля, че нейната позиция беше правилна, както и сега по отношение на Македония. Проблема според мен при Корнелия Нинова е, че тя държи да бъде единствения глас в партията. Тоест тя много иска да става само това, което тя каже, и всички останали, които имат критики към нея, нямат право на това. Което е грешно според мен, защото много свива подкрепата за тази партия. Ако Корнелия беше заложила на същата тази политика, каквато водеше, но в същото време имаше един по-включващ стил, а не изключваш, както е сега, всеки, който не е съгласен с мен, изключваш буквално. Ето сега, както се случи и с Кирил Добрев и с други хора. Не, че тези хора, които тя изключила, ние сега трябва пък да ги обявим за светци, защото са изключени от Корнелия Нинова. Но тъй или иначе, когато стигнеш до този етап, в който изключваш всеки, който не е съгласен с тебе, не мисля, че си тръгнал на добър път. Казахте, че ако нов проект в лявото е от така по-либерални позиции, едва ли ще успее? Какво ни трябва в такъв случай в лявото пространство? Да, казвам, че е така, защото действително имаме твърде много в тази ниша. Твърде много трябва да имаме обратното. Трябва да имаме не толкова защита на отделния човек, на индивида, защото това всички го правят. Трябва да имаме защита на работниците,
трябва да имаме защита на хората, които са безработни, на хората, които са това, което се нарича прекариат, което са на временни трудови договори, изобщо на всички, на всички тези огромни мнозинства, които страдат от излишествата на либералния капитализъм. Тоест, ние не трябва да се страхуваме от това, че ще критикуваме капитализма. Напротив, капитализма трябва да бъде критикуван, трябва да бъдат издигани негови алтернативи. И това, според мен, е верният път пред една нова левица. Включително една нова левица, според мен, трябва да има и силни патриотични позиции, защото патриотизма и защита на национални интереси изобщо не са нещо лошо, и който мисли така, значи е много не в часа с материала. Така че ако имаме едно ляво, което едновременно защитава хората на труда и защитава и националните интереси, мисля, че това е една печеливша формула. Всъщност, като че ли в днешно време, може би именно защитата на националните интереси е точно една от основните контри на интереса на капитала, ако говорим в... Да, защото капитала отдавна е транснационален. Капитала отдавна разчита именно на тези свои наднационални връзки и своите наднационални възможности да се премества с скоростта на светлината от едно място на друго. Така че естествената защита на хората на труда е националната държава. Тоест националната държава не е враг. Тя може да бъде съюзник на хората, разбира се, ако иска. Може и да не иска, и тогава това е друго. Но националната държава не е някой, с когото трябва да се борим. Напротив, националната държава може да осъществи, ето, съвсем конкретно може да направи такова законодателство, което да не е изцяло в услуга на едрия капитал, а именно да защитава интересите на хората на труда. Така че едно истинско ляво трябва да защитава прерогативите на националната държава и да се освободим от тази мантра, че държавата е лош собственик, лош стопанин, който само прави лоши неща и затова трябва да оставим всичко на пазара. Тъй че колкото повече защитаваме държавата, толкова повече защитаваме и самите себе си. А видяхме ли такова нещо от страна на БСП в последните години? Ами за жалост не, защото БСП действително беше влязла в този либерален коловоз, в който наистина бяха влезли много класически леви партии в цяла Европа и много трудно се излиза от него. Но това дали ще бъде БСП, дали ще бъде друга лява партия, със сигурност трябва да излезе от тази пътека, ако иска да има действително някакъв успех. Благодаря ви за анализа и продължим втора част.